Ето отговорът на въпросът на мъжете. Защо в една дамска чанта има несесер и в него има още един несесер и в него още един несесер? Защото ако и аз си бях сложила в несесера още един несесер, като ми се е счупил хайлайтера, нямаше да стане. Така че всичките ми гримове да са изцапани. За съжаление, за сега видеята от поредицата Живот на село приключват, защото вече се прибрахме в Холандия. Много ми се искаше, имах план да споделя още поне 2 видеа от селския живот, но работата беше прекалено много и просто днесна не можах да смогна. В смисъл, исках да свърша работата и не ми беше толкова до снимане. Много исках да ви разходя из градината на село, едната от градините, и да направя това видео, за което не, че някой ме е питал, нали знаете, никой не ме е питал, хаштаг много от вас ме питаха, но с плюсовете и минусите да живееш в затворен комплекс в града. Това все още мога да го направя от тук все пак, но да, пък в днешното видео всъщност то може и да се окаже, че е напълно безсмислено, но на мен някак си ми трябва нещо, което е, как се казва, не като мост, ами въвеждащо в това, което искам да правя. И сега по никое време през деня на обед реших да се изкъпя, че даже и се понагримирах малко. Гримирах се. И сега ще изсуша косата. Във връзка с косата се замислих за някакви неща, исках да ви споделя. И съвсем отскоро сме си вкъщи и все още всичко е пълен хаос. Имам супер много пране и тук в стаята, където ни е гардеробното, имам да оправям. Да, извиняйте за бекграунда. Ама тъкмо виждам нещо. Чакайте малко. Тъкмо да ви покажа, защото първата седмица бавя се с видеята, защото като си се прибера вкъщи и някак си ме обхваща вече работата и тукашното ежедневие и ми е трудно да някакси да отделя време за това, да снимам видеа, тъй като вече една седмица сме си вкъщи, да, но трябваше да подготвяме Ема за училище. Не, че имаме да купуваме тетрадки, моливи, пергели тук, но раница, обувки за залата, как се казва, за физкултурния салон, нови обувки за есента и там разните му такива неща. Но както и да е, понеже исках да ви покажа това, бях споменала в предни видеа, когато ви показвах дрехите си от гардероба. Аз нося само тениски, но иначе истинския ми стил, нещата, които много харесвам, са винаги кадрички и дантелки. Та сега тази ризана закачалка не стои много добре, пък и тя е една много тъничка, а обаче с жилетчета отгоре стои сладурско. И в този магазин, в който твърдят, че купуват стоки от складове в Париж, не просто Франция, а Париж, продават и ето такива висулки. Имаше различни видове куклички с различни облекла. Аз си харесах тази. Сега тук светлината не е много добра, но е много сладурска. Някой път ще си нагиздя да си пусна снимка. Така облечена. Още не знам. Все за дънки си мисля, защото аз съм малко по-кежуал. Да, като се гледах, че трябва да си изсуша косата. Започнала съм. Всъщност, знам, че ще ви се стори много странно, но реших да се изкъпя. Аз се къпах сутринта, къпя се най-малкото сутрин и вечер, но реших да се изкъпя, защото имах нужда да помисля, а някак си ми се прииска да си помисля под душа. Знам, че смешно звучи, но защото искам да запиша едно видео, размисли и страсти за нещата от живота. И сега, докато се суша, си мислех за нещата за косата ми, което няма нищо общо, ама сега ще ви кажа какво е общото. Реших да си прегледам работите за косата и се оказа, че много от тях са с изтекал срок и ще ги хвърлям.
това видео, за което се подготвям, е всъщност разчистване на дома, но не е с цел да ви кажа как да си го разчистите и да си го подредите и какви кутийки да си купите, за да подредите къщата си. Много в друга посока е. По-скоро е философско и ментална настройка на почистване на живота. Но пък, да, едно от нещата, които исках да кажа е, че съм се понатрупала. Не, че са супер много. Със сигурност има жени с много повече козметика за коса. Но на мен ми идват в повече заради философията, която в момента съм започнала да изповядвам. Сега ще изхвърля тези, които са с изтекал срок. И съответно двете неща, които единствено използвам, това са тези два продукта, защото дъщеря ми има много дълга, но тънка и изключително лесно заплитаща се коса. И значи това е много малка част от нещата, които съм купувала последните 2 години, докато намеря наистина нещото, което работи за нейната коса. Съответно, много приказки трябва да изприказвам. Открих това от разни сторита и как се казва, такива рекламни кампании. Този крем го слагам на влажна, подсушена коса след душ, а това го слагам на косата, на суха коса, когато искам да я разреша. И наистина това олио е елексир, както се казва, защото то не омазнява косата, просто не дава нито вид, нито напипане усещане, че е мазна косата. Може да ви се стори малко по-скъпичко, но наистина като си купите едно вместо 100 други на по-евтини, се заслужава. Маската също е много хубава, а пък нарочно ви я показвам в този ужасен вид, в който е стояла в душа, защото и за това искам да ви разкажа в следващи видеа. Много съм се надъхала, имам много идеи за качествено съдържание, обаче да видим дали ще мога да го създам, защото проблема на изразяването ми е много голям и оттам съответно страда и съдържанието, защото не мога да предам. И тъй като съм започнала да ви казвам кое работи най-добре за косата на дъщеря ми, Olivia Garden, това са четки за коса. Значи тази беше единствената, обаче преди няколко месеца имаше въшки и сресвах косата и с тази четка, на която попадна и от шампуана за въшки. И тъй като е с естествени косми на глиган или там какво е, въпреки че се опитах да я измия, се остана аромата и затова я оставям за всеки случай, ако пак имаме въшки, а пак другите две четки са и тези, които ползвам в момента и ще ме извинявате, че и аз виждам косми през камерата, не съм ги изчистила добре. Тази ми е за сухо, когато всичките са еднакви, но просто аз съм си ги разделила. Тази е когато косата ви вече е на няколко дни измита и ползвам само с олиото я сресвам, а тази е само единствено след баня, за да бъде само за чиста коса и не я използвам, ако не е изкъпана косата й. И също исках да ви споделя някакъв, но сега аз не боравя добре с думите, трепет не точно, обаче точно вчера ми попадна едно стори съвсем случайно на една дама. Не, наистина, няма да ви кажам, извинете ме, не се притеснявам от хаоса. Ставаше въпрос за червените кончета и сините очета, които най-често съчетаваме. Две кончета, не очета. Не знам какво казах, разбрахте ме. Аз имах много, обаче с нощи направо се ядосах. Взех всичко и ги изхвърлих. Само тези не съм още изхвърлила, защото се обадих на майка ми да я питам какво ще каже по въпроса. Това много исках да го имам и си го купих миналата година, като ходих в Истанбул. Не с цел да ме предпазва и да ми привлича добра енергия, като се оказа, че всъщност точно обратното било. Червения конец и тези ученца действали обратно на това, което ние си мислим. А по-скоро, защото знаете, че аз се занимавам с интериорен дизайн и съм много привлечена от по-ориенталските култури и просто исках да си имам нещо такова като интериор вкъщи. Защото не съм го взимала с идеята за енергия, работи, привличане и късмет и такива неща. Но сега, така и аз не успях да го закача. Днеска, утре, така и не го закачих. И като чух сега това, че не е хубаво и като ми се вкара в главата и аз реших, че просто ще го изхвърля. Майка каза да не го хвърлям, да го изпратя на село, защото можело да го даде на някой от селото, който пък ще му се зарадва. Все още се чудя да е така. Имам и тук разни други с очи, които не съм ги изхвърлила още. Обаче от Турция на дъщеря ми,
купих и тази висулка. Пак с ученце и тази ръка. И пак, мамо, защо ми го купуваш? Ами, защото е за късмет. Мамо, ще да го носиш. И сега, вчера обаче и казах, мамо, разбрала съм грешно, ще трябва това. Сега, то е златно, нали? И някакси не ми се хвърля, но ще отида в златарски магазин и ще го разменя. Със сигурност ще наложи и да доплатя. И да го сменя. И да, това исках да ви разкажа. Някаква глупава трепете, обаче действам на принципа, вглъбя ли си нещо, нали, че е супер позитивно, го следвам и обратното, като си вглъбя нещо, че не ми е както трябва, просто аз трябва да се отърва от него. Може и да е грешка, може и друг да каже, че всъщност е вярно, че са добри символи, но аз вече няма как да се променя мнението и съответно да. И това е. Тази мичантичка много ми харесва. Тук събирам част от четките, които все още тук-там ползваме с Ема, но другите съм занесла на село. Имах много голяма колекция от четки, но разчиствам живота си от много неща, от хора, мисли и вещи, но както казах, всъщност за такова видео се подготвям сега психически, защото главата ми е... Тоест, аз знам за какво става въпрос, но когато трябва да се изразя и то пред камера, нещата се вече стават по-трудни. Да. И така, и какво друго? Не знам. Аз ще се захващам за работа, защото работата е много. Нали ви казах в предното видео, че нещо се оказа, че нямам какво да сложа на тези рафтове. Сега си казвам, аз ще ги сложа, пък ще измисля нещо от тавана, обаче се оказа, че наистина съм останала без абсолютно нищо на тавана, защото всичко изпродадох. И ходих до центъра, изобщо не с тази цел, но в H&M съвсем случайно си намерих този постер, аз наистина много харесвам такива някакви изкривени женски физиономии, не знам защо. Изкривени женски. Как прозвуча това? Майко ужас. Както и да е, просто някаква меланхолия на ръба на депресиона. Просто такъв тип ми харесват, съжалявам. Но ето едно начало, което ще добавя на тази стена, за да не е празно. Ще сваля и няколко книги, защото не мога да събера всичките на рафтовете, които имам. И съм измислила още нещо и сега ще ви го покажа. Всъщност, ако се получи, ще ви го покажа. Но едни вази тук ми се въртят из главата и ще ги пробвам. Всъщност това, което гледахте до момента, беше още преди лятната ваканция снимано, но реших да го включа, защото се оказа, че май това видео може и да е станало по-тъпичко, отколкото си мисля. Това вече е в рамка, обаче ми се струва, че не ми се струва, ми направо си е така. Сгреших, че съм взела черна рамка, защото искам черно на черно да ми е стената, но съм сгрешила, трябва да е дървена и то не светло дървена, а тъмно дървена, нещо е такова. Не за да ми се връзва с това, но просто така го виждам, ще ми стои по-тежко. Така ми стои много инстаграмско, предсказуемо. Не ми харесва, но иначе все още се държа, че ми харесва. Това бях много into animals, обаче това ще го махна. И това още не съм го направила. И с вазите, за които говорих по-рано, са ето този тип, обаче се оказа, че вкъщи нямам достатъчно, които да са с дъно, което да влезе в пространството. Ще трябва да се набавя. И всъщност ви показвам, ето като увелича и се променя светлината. Ето това е истинския вид. Всъщност пак ви показвам нещо недовършено. Ето ме. Както и да е. Нека да го да оставим това видео въвеждащо и дано да не съм ви изгубила напълно времето. Може някъде там да се прокраднат истинските неща, които исках да кажа, а пък не се умявам. Мисля да спра с посредствените неща. Надявам се.
стискайте палци да се справя. Чао и до следващото видео!